Здраво, здраво, како секогаш така и овој пат, каде ако не во музичката емисија Hard and Heavy, овој пат имаме нов соговорник. Станува збор за еден познат од нашиот источен сосед бенд, фронтменот и лидерот, кој своевремено беше тапанер, а сега е вокалист на бендот кој доаѓа од Софија, познат под името Конкурент. Значи, вие гледате Hard and Heavy, а со нас е нашиот нов соговорник, новиот гостин од Софија, Емил Анчев. Добро дојдете во Hard and Heavy. Мерси за поканата във вашето предаване. Радвам се, че се виждаме тук на най-хубавия фестивал, който тази година се прави в България, Мидалидаре. Чакам вашите въпроси към мене. Точно. Значи се наоѓаме во долината на виното, во Могилово, на Middle Little Festival, во винаријата Middle Little, и вие започнавте како хард рок бенд. Односно, прво како хеви метал бенд, а потоа го меневте стилот во хеви метал. Зошто го променивте правецот? Ами, в началото бяхме по-млади и по-диви и свирихме здрав хеви метал, когато бях и барабанист и певец. В годините просто обаче отидохме към хард рока, може би защото все пак наши любимци са групи като Whitesnake, като Deep Purple, и се превърнахме в една типична хард рок група. Това не ни пречи обаче от време на време да изкарваме и тежки парчета. Миналата година записахме едно парче, което е за мотористите в България, което се казва Кралев на скоростта, което е доста по-тежко, то е към хеви метала. Така че групата е хард и хеви, както вашето предаване. Значи истите корени само го оформуваат стилот и созреваат и подсврсте, себе навестува и по-жестоко, значи. А воедно вие сте доени на хеви метал во Бугарија и на хард рокот од 86-та година, но за жал дури првиот албум го снимате во 1994 година, ако не се лажам, и тоа за како независен издавачка куќа. Да, значи първият ни албум е записан 89-та година в Балкантон плоча. Тогава още нямаше дискове. Имаме плоча, която беше половин плоча на Конкурент и половин плоча на една траш група Ера. Това е първият ни албум. А вече първият ни самостоятелен албум е 94-та година, нещо важно. След това имаме още 7 албума в годините. Какво да кажа? Просто такива бяха във времената. Тогава повече хората ни гледаха на живо, отколкото да ни слушат и да ни купуват на дискове и на плочи. Да. А воедно, кој ги пишува текстовите во бендот? Всички текстове аз се ги пиша. Инспирацијата од каде ја црпите? Просто на мене ми е по-лесно като певец да си нагласа текста, да ми е по-добре за пеенето. Много рядко сме ползвали чужди текстове. Може би имаме от 100 песни 2 чужди текста. Музиката се пише основно от музикантите или от мене и така. А воедно, значи, ми се допаѓа што пеете на собствен мајчин јазик. Да. Тоа... Значи, пееме си на български език, защото все пак тук в България хората искат да се пее на български. И имаме албуми, които са записвани на български и на английски, които сме продавали в чужбина. Да кажем, същия албум от 94-та, нещо важно, той до ден днешен се продава много добре по света, по Япония, по Америка, което за нас е радостно, но там на английски език. Одлично. А воедно имате и видео издадено 20 години по-късно, Да, нали? имаме видео 20 години по-късно, това е концерт преди 10 години. Сега тази година правиме 30 години и ноември месец имаме голям юбилеен концерт в зала Универсиада, където освен Конкурент ще има и групи от това време. Известни български групи като Бетер, като Сигнал. Ще направим голям юбилеен концерт и пак ще го заснеме, ще има видео 30 години по-късно. Значи воедно што започна и доени се во Бугарија, него се уште активни и творат и продолжуваат и му пркосат на времето и не се предаваат. Ова е бенд Конкурент кој е вистинска конкуренцијата на останатата музика и заслужува ваша поддршка. Поддржувајте ги. И воедно, значи, навестивте дека ви имате нов песна. Да, Тоа значи навестување на нов албум?
Сега записваме даже 2 албума относно юбилея. Единият албум е съвсем нови песни, а другия албум е известни наши хитове. Сме ги направили нетрадиционно, акустично, с банджо, с акордеон, с гости. Да, с гости. И това също много интересно се получава, защото е нетипично, нали? Изведнъж да видиш всичките тия неща пречупани през погледа на други музиканти. Тези албуми ще излезат за юбилея. На есен ще ги има и 2 албума. Сега ги записваме. Одлично. А дали може би спремате веќе чим најавивте нова песна, тој како сингл, да изфрлите видеозапис, значи видеоклип? Да, значи естествено. Вече имаме 2 песни, които сме си ги избрали за сингли, които някъде края на лятото ще бъдат пуснати преди албума и на тях винаги снимаме клипове. Това е задължително. С видео, с всичко. А ќе биде во капата на некоја издавачка куќа новиот албум? Не, значи, да, още не сме решили кой ще го издава. И всички издатели го искат, но ние все още не сме решили. Този, който ни предложи най-добро разпространение, може би се спреме на него. При свет, че в България няма чак толкова много издатели, те са около 5. Ние трябва да избереме този, който най-добре ще го разпространи, най-добре ще го рекламира. Сепак, за разлика од Македонија, кај вас имате 5 издавачки, и тоа не е за подценување, а има и пазар, има и традиција и фестивали кои се редовни, што редкост на Балкано нешто вака се случува, значи ова е за поздравување. Гости сте и на фестивал на Мидолио, фестивал овде во долината на виното, дали сте били и на други фестивали? Значи да, откакто започна лятото, ние почти всяка събота имаме някъде голем концерт. Били сме на празника на Розата в Казанлък, в Карлово, бяхме преди това на празника на Сопот, сега сме на един голем, след това мотосъбор, най-големия в Велико Търново, след това сме имаме един голям концерт на морето, относно July Morning. Това близина на Канак. Да, въобще рока тук в България така в последните години доста се съживи и доста се прави. Има и други фестивали, въобще нещата върват в добра насока. Има възход, не да ни заливат с разни простоти, нещата са добри. Да. А кажете ми нешто за минатото, бидејќи сега е подостапно, полесно, има и издавачки куќи, и има и фестивали. Како беше почетокот кога започнавте, сетете се на 86-та, тогаш во друг еден систем? Значи, когато започнахме, беше доста по-различно, защото горе-долу от начало си свирехме underground, само за нас. И правихме малки концерти по читалища. Разгласата беше между приятели, между познати. Но тогава имаше Комсомол, нали? И Комсомола се опита да хване тая вълна, да влияе на младите хора и без да иска да направи едно добро, защото започнаха да правят много концерти по стадиони. Канеха 5 български групи, ни правиха концерти на стадиони и навсякъде беше фул с хора, защото те искаха да слушат хеви метал и те ни направиха една услуга без да искат, но все пак до телевизии, до радиа беше много трудно, почти невъзможно да стъпиме. Това стана чак след 89-та година с промяните. Просто системата не позволяваше тия неща да се пускат масово. Вече после не сме имали никакви проблеми. С телевизии и с радиа. Вашиот врв на кариерата, кој мислите дека е и кој би го наспомнале најголемиот успех? Значи, нашия връх кариерата, според мен, тепърва ще предстои. Значи допърва доаѓа. Да. Ова ми се допаѓа. Това е, нали? Имали сме върхове, имали сме и падове. Нормално в една кариера няма човек, който да върви, но сега съм сигурен, че отново сме се опътили твърдо към върха. Еве и искреност од душата и отвореност за вас, значи нема лажење. Како и секој има усподи и падови, така и бендот и Емил кој е искрен само за вас во Heart and Heavy и воедно вашите планови за воиднина. Значи нашите най-важни планове сега си имаме още до края на август имаме концерти почти всяка събота. След това си даваме една почивка да довършим албума, да излезе. И от септември месец започва подготовка за големия ни концерт, защото там има много работа с много гости, които трябва да пеят песни на конкурент, не тяхни парчета. И
От септември до ноември, на 11 ноември ни е концерта, горе-долу ще се занимаваме само с това нещо. И може би през това време ще излезат и видеята, ще снимаме 2 видеа. Да. Това е. След това, като мине концерта, те първо ще мислиме стандартно. Ще си мислиме нещата вече за 2018. А по повод 30 годишнината нещо за окружуване на кариерата, има некој концерт, DVD, запис? Значи нашия юбилеен концерт е на 11 ноември в зала Универсиада, една голяма спортна зала. Това нещо се снима и се записва на DVD и аудио, значи диска ще бъде и с видео, и с аудио. Това ще е по повод юбилея. Освен това ще излядат и 2 нови албума, които ти казах. И един The Best, който пък ще бъде подарък на концерта. Всички хора от публиката ще получат по един албум подарък. Супер, браво, одлично. Това е. Баш мило ми е и ви посакувам успех. И воедно би ве прашал, извинете, претежно гледам како што свирите во матичната држава Бугарија. Дали сте размислували или може би сте свиреле надвор на Балканот или пошироко? Или како поддршка, сапорт бенд? Значи, били сме сапорт бенд на много групи. Били сме сапорт на Ингви Малстин, на Рони Джеймс Дил, на Рамштайн, на Тото, на Deep Purple, на любимата ми група White Snake и не на последно място на AC/DC сме били сапорт в България и в Румъния. Самата група е изнасяла, свидели сме във Франкфурт много пъти на месето. Ние сме единствената българска група, която е номинирана от френската, има една френска музикална телевизия MCM и сме печелили за клип от Източна Европа. Освен това имаме 3 години участие на фестивала в Монтреал, Швейцария, където не се стъпва толкова лесно и сме стреляли там с Deep Purple, с Гери Мур, с много звезди. Така че в Сърбия също сме свирили, в Турция също. Айде сега Македония. Значи да, сега е момента да кажа Македония, време е конкурент да стъпи и там. Освен това искам да поканя и вашата телевизия, разбирате, имате желание, като дойде нашия голям концерт, да дойдете, да снимате, да споделите нашето събитие 30 години конкурент. Със задоволство ви благодаря. Okay. И за край друго, що би му посакале на македонските метал фанови? На македонските рок фенове искам да кажа най-вече да са много здрави, много силни и да слушат рока и да го разпространяват все повече и повече. Бъдете живи и здрави!